Здравей, всички бабки! Аджина Купоня! Здравейте! Опа, чакай малко, че не виждам. Опа, чакай. Кажи на хората къде пътуваме. Чакай, че обърках зума, не мога да не учи тази камера. Така, аз съм Николай, това съм аз, имам тук има, не обръщате внимание. Това е Алекс и сега в момента пътуваме към едно много яко място, не му казва името. Те не трябва да знаят, това трябва да е някаква уникална изненада. Това е първи ни влог, най-вероятно това ще е първият клип, който ще качим. Това не е първи ни влог сега. Да. Тъпо, слушай сега сме в колата, нещо не. Това е тъпата кола като кола. Едно, че малко трябваше да бутаме, а ще падна. Оле, гледайте какво става сега, човек. Мале, Формула 1. Не казвай каква марка е колата. И така, чакай, че пак се прецака този зум. Не ще се прецака зума. Не ще се прецака зума, че? Да! Чакай сме малко. Ето пак. Какво става, брат? Няма да ми казваме каква марка е кола, защото сме много богати. Не искаме да си мислите лоши неща за нас. Не сме откраднали. Кажи датата, днеска е... Не знае. Чакай малко, че ми не още шовника. Кой ще научи? Чакай малко. Стрелки е. Днеска сме... 3 и 7 сега часа. Не бе... Датата е 10 декември 2015 година. Май 11, ама няма значение. 10 декември, бе. Чакай да... Това ще го изрежа. Няма. 10 декември. Днеска е 10 декември 2015 година. Началото на края ние ще бъдем най-забавните практики, които светът някога е виждал. Алекс, кажи няколко думи за себе си, без да говори за политика или никакво финансово състояние. Аз съм някак. Добре, това беше от нас за сега, после ще се видим пак. Адиос, хамигос! Хамигос. Как се спира това? Так!